Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в епизод номер 26 от кариерата ни с Нюкасъл. Започваме епизода с въпроса дали да подновим договора на Лука Модрич. Макар и доста често епизодичен герой, Лука имаше своите моменти, които в края ни донесоха титлата. Въпросът е, че 60 000 на седмица за играч, който по всяка вероятност ще е четвърта или пета опция в центъра на терена, не ми се дават. Другите двама играчи състава, на които им изтича договора, са Келант Уотс, който ще отиде в Витес, и Дан Лангли, който настояваше да преговаря с нас, но просто нямаме желание, момче. Успех с намирането на нов отбор. Получаваме доста добра новина в началото на този епизод. Пабло Гави е готов да играе, преди официално да закрием сезон 2, да прегледаме кои цели изпълнихме и кои не. Успяхме да запазим ръста на заплатите под 10%, като само с 6% са се увеличили. А имайки предвид колко играчи купихме и колко по-големи заплати искаха те, съм изумен, че това се е случило. За жалост не достигнахме до четвъртфиналите на Шампионската лига, но пък завършихме в позиция, която да ни гарантира участие в евротурнирите. Целта беше Лига Европа, много ниска топка, след като ние още миналия сезон скосирахме Шампионската лига, а този сезон даже спечелихме и Висшата лига. Развитието на млади играчи подписахме с трима младежи на 20 или по-малко години, които имат потенциал по-висок от средния в състава. Подписахме с един млад играч, което също беше елементарно. Не успяхме да достигнем до осми на финалите на FA Cup, след като отпаднахме още на първото препятствие, където Man United ни победиха с 2 на 0. Не знам защо подкрепата е само 74%, имайки предвид колко добре сме се справили. Време е за сезон 3. В края на миналия епизод ви попитах кого искате да видите с екипа на Нюкасъл и вие дадохте доста предложения, сред които Антони, който със сигурност ще привлечем, защото ни трябва ударно крило отдясно на атаката, и един от Карим Адееми и Рафа Леал, който да води атаката до завръщането на Патрик Шик. Съдейки по оверал на Рафа Леал и по формата, която той показа в национала на Португалия, може би Рафа ще води за целия сезон, дори след завръщането на Патрик. Както в сезон 1, така и сега ще симулираме цялата предсезонна подготовка и първият двубой, който ще изиграем за сезон 23-24, ще бъде за Community Shield срещу Челси на 30 юли, а програмата отново е много благосклонна за нас, след като в откриващия кръг на Висшата лига ще играем срещу Man United, а във втория кръг гостуваме на Emirates. Това ще бъдат и трите мача, които ще изиграем в този епизод, защото предимно ще правим трансфери. А за целта нека да видим колко бюджет имаме. Предостатъчно. Към трансфер листата се запътват Фредди Удман, Марко Шалонсо, Дан Бърн, Шон Лонгстав също ще бъде продаден, Джеф Хендрик, Жуелинтон, Крис Уд. Изключително много се колебая за Алан Сен-Максимен, но към момента ще го оставим. Ако накрая не ни стигат парите, за да привлечем хората, които искаме, тогава ще продадем и Сен-Максимен. Това да си юноша на даден отбор и любимец на публиката и да кажеш, че не тъй кефило да играеш за отбора, е доста грозна постъпка. Ето го и съобщението от борда, че бюджета ни е бил увеличен с 98 милиона и вече е 158. Трябва да започнем трансферния прозорец ударно. За целта отиваме в Амстердам. 93 милиона искат, ще дадем 9-4 заради България на световното през 94-та. 114! 100,5. Аз не съм сигурен дали има някой в отбора, който взима такава заплата в момента. Сайнинг бонус 1 милион. На 20 мача 2 милиона. А, сайнинг бонуса падна. Айде, навид съм. Ето е новата седмица на Нюкасъл. Сега като гледам каква тегава група е, не знам дали ще излезем от нея. Победа с 2 на 1 с късен победен гол на Сен Максимен. Мерино е открил резултата за Сосиедад, но сме реализирали пълен обрат благодарение на Джо Уилок и Сен Максимен. Е, няма да завършим с 3 загуби в тая тегава група. Време е да действаме за централния нападател Рафа Леал или Карим Адееми. Херта са приели оферта от 54 милиона от Хофенхайм. Рафа Леал ще ни струва 55 милиона. Мисля, че изборът е ясен. Въпросът е, имаме ли толкова пари? Имаме 56 милиона. Да се възползваме от глича в системата. Значи Гравенберг на 15 гола получи 1 милион бонус, обаче нападател, който ще играе по крилата, иска на 10 гола да получи 1 милион. Малко този бонус не ма кефи, Рафа, ако трябва да съм честен, но съм склонен да ти дам 800 000 сайнинг бонус, за да си доволен. Трансфер номер 2. Рафа Леал.
Джеф Хендрик е бил продаден, а в същото време получаваме оферта от Бохум за Шон Лонгстаф, дават максимум пари. Приемаме. Успех в Германия, Шони. Вижте отбора на Барса, между другото, аз не виждам Араухо. Жоржиньо е в центъра на терена. Дебютен гол за Антони, но губим с 3-1. Кобел ще ни струва от 64 до 90 милиона. Кейлор Нава ще ни струва 9 милиона. Кейлор Нава е на 36, ветеран, но с няколко трофея от Шампионската лига. Точно това ни трябва. Трябва ни още един човек с опит, какъвто беше и Лука Модрич. Затова Грегор Кобел ще продължим да го следим, но ще се опитаме сега да привлечем Кейлор. Е, пет сухи мрежи, чак толкова ли да ни е слаба защитата? Ето го и новия страш на свраките. Ще прескочим ли груповата фаза? Отговора е не. Червен картон на Челоба. Още един гол иначе за Антони. Даже още два. Рафа Леао е влязъл като ляв бек. Заместник треньора знае ли какво прави? Май, в крайна сметка ще трябва да се отървем и от Сен Максимен. Той ще ни донесе средствата. Оферта от Бърнли за Жоелинтон ще вдигнем до 17 милиона. Понеже имаш готин прякор, рижавия Мауриньо, ти даваме 16,5. Ето това е нещо, което не очаквах да видя. Челси предлагат Мейсън Маунт плюс 19,2 милиона за Алан Сен Максимен. Аз не виждам защо Челси иска да се отърват от Мейсън Маунт. 87 оверъл е, колкото и Сен Максимен, но е с 2 години по-млад. Точно преди първия ни матч от сезона, който е срещу Челси, такава размяна ще взриви острова. А, можем! И в момента сме точно на нулата. Лацио, които взеха Фабиан Шер, искат да вземат и Крис Уот половин сезон по-късно. Вземайте го, момчета. Ваше. Мейсън Маунт вече е играч на Нюкасъл. Алан Сен Максимен вече е част от сините от Лондон, срещу които след малко откриваме сезона. Гледайки как се развиват нещата и че нямаме никакъв бюджет, махаме Алонсо от трансфер листата. Време е за първият двубой от сезон 2023-2024. Време е за първата битка за трофей през този трети сезон от кариерата ни. Челси срещу Нюкасъл за Community Shield. Дебют за Нюкасъл ще направят Кейлор Навас на врата. И тримата в атака. Антони ще действа отляво, Рафа Леао ще е на върха, а отдясно ще е Мейсън Маунт. За Челси дебют ще направи по Торес в центъра на отбраната. Ето ги пълните състави. На врата за сините ще е Кепа. Пред него Савич, десен уингбек, и Чилуел, ляв уингбек. Тримата в центъра са Сар, Торес и Рийс Джеймс. В центъра на терена Енгло Канте ще си партнира с Били Гилмор. В атака отляво Винисиус, отдясно Хаким Зиеш и навърха Ромео Лукако. За Нюкасъл, както вече споменах, дебют за Кейлор Навас. Пред него към момента титулярната отбрана от Лампти, Ромеро, Тиес и Алонсо няма да бъде променена, поне докато не получим допълнителни средства от някои играчи. Центъра на терена Бруно Гимараеш, който обаче не е имал нито една тренировка, така че не очаквайте чудеса от Бруно в този матч. Джоуи Лок и Гравенберг ще действат малко пред него. По крилата, както вече споменах, ще са Антони и Мейсън Маунт, на върха Рафа Леао. Ей, много готино тифо на Дрогба. Вижте пейката на сините. Рудигер, Максимен, Хаверц, Тапсоба, Крос и Армандо Броя. А разбира се и Едуард Менди. Начало на сезона, да си пожелаем успех не само на клубно, но и на национално ниво. По-късно с Португалия през този сезон. Маунт се възползва от грешното подаване тук на По-Торес. Леао към Гравенберг. Гравенберг кара първен си гол миналия сезон точно в този матч. Сега обаче удара му е доста слаб. Хаким Зиеш преминава покрай Марко Шалонсо, вече наказат от поле. Хубаво подаване за Савич. Удар на Лукако, 1-0. Безгрешни Челси в 44-та минута откриват резултата. Алонсо. Чалоба, пресиран от Канте, успява да подаде на Гравенберг, който сега може да набере скорост покрай Зиеш, покрай Гилмор и покрай точно Канте. Гравенберг към новата десятка в отбора Джо Уилок. Удар на Уилок, спасяване на Кепа, доста слабо изпълнение в интерес на истината от човека с капитанската лента след излизането на Бруно Гимараеш. В игра влиза Тони Крос. Спокойно, момчета, само бай Тони влиза. А сега центриране от Антони към Трево Чалоба! Щом показва Тантани, явно имало автогол тук, но Чалоба доста повлия при това положение. Автогол, доколкото виждам, на Маланг Сар. Топката мина перфектно над Кепа. Добро подаване за Марко Шалонсо, центриране назад на града. Гравенберг обаче не може да нанесе хубав удар. Сен Максимен към Тони Крос, добра намеса на Кейлор Навас. Пас на Тони Крос, този път няма да сбърка германеца. 2-1 за Челси в 77-та минута. Златната резерва на Томас Тухел носи аванс на сините.
Много добре са прибрани целият отбор на Челси. Трябва някой просто да изпъкне от нашите играчи. Дали това няма да е Мейсън Маунт в случая? Привлече внимание тук, за да може Антони да се отскубне и да отправи удар. Топката пада за Мартин Минчев, който стреля встрани от вратата. С такива пропуски като на Гравенберг и на Минчев, по всяка вероятност загубихме току-що двубоя. Гравенберг търси Фредерик Бест. Бест преминава покрай Рудигер. Продължава да дриблира. Фредерик Бест. Топката беше за Мейсън Маунт, който не отправи удар обаче. И тук вече матчът приключи. Вижте каква контратака от сините. Крос извежда Винисиус, който е в стрелкова позиция. Ще подаде на Лукако, който реализира третия гол за сините в двубоя, с който Челси ще открие сезона с трофей. Защо Винисиус не стреля? Не знам, самочувствие ли няма, или просто компютъра знае, че това е 100% гол. Край на матча, стартираме сезона с поражение. Случва се. Напълно забравих да видим какви са целите ни за този сезон. Да подпишем с един играч, който е от различна националност от тази на клуба. В следващите два сезона да увеличим стойността на клуба с 20% през продажба на играчи и награден фонд, което е лесно, като цяло буквално 100 милиона от Висшата лига ще гарантират това. Тази цел имахме и предния сезон и се изпълнява елементарно. Да стигнем до полуфиналите на Шампионската лига, това е нещо хубаво най-сетне. Да спечелим FA Cup и да завършим в топ 4. Значи продължават да не вярват, че можем да спечелим титлата. В интерес на истината и аз не вярвам след този първи матч. Оферта от Лийдс за Фредди Удман. Това очаквах. 10,5, те даже дават доста повече отколкото струва. Веднага приемаме. Време да открием сезона във Висшата лига. Проблема е, че току-що видях кого са привлекли Ман Юнайтед. Виктор Осимен. 144,6 милиона са платили на Наполи за услугите на нигериеца. А имайки предвид отбраната ни колко е нестабилна, съдейки поне от този първи двубой с Челси, то вероятността Осимен да вкара дебютен гол е много голяма. Направихме една промяна в състава. Титуляр ще бъде Фредерик Бест, който застава отдясно на атаката. Мейсън Маунт се връща в халфовата линия, където му е мястото. Останалите играчи запазват местата си от предходния двубой. За червените дяволи виждаме, че Дехия е на врата. Пред него са Карвахал, Магуайер, Варан и Хосе Гая. Центъра на терена са Погба, Райс и Фернандеш. По крилата са Бернардески и Санчо. На върха е споменатия вече Осимен. Хубавото е, че Челси играят просто превъзходен футбол срещу нас, докато срещу Юнайтед винаги създаваме положение, както може сега и Мейсън Маунт да открие Фредерик Бест в стрелкова позиция. Удар на Фредерик Бест. Защо не опита с десния крак, а се пробва с външен фаут с левия? Не мога да ви обясна, но пропиляваме златна възможност рано в двубоя да затрудним Давид Дехея. Бернардески с лошо подаване сега. Гравенберг, двойно подаване с Антони. Най-сетне можем да видим какво може да прави този играч. Намира Мейсън Маунт, пропуск. Висока преса обаче от червените дяволи. Джордан Тийс успокоява нещата. Търси сега Кейлор Навас и ще може даже да стартира атака. Ето затова този играч ми е любимия бранител в тази кариера. Не успя тук да се намеси и Ромеро. Осимен извежда. Бруно Фернандеш, горна града. И страхотна намеса на Кейлор Навас последствие при удара с глава на Бернардески. Центриране сега в зоната на Осимен. Там се справя Бруно Гимараеш. Търси Мейсън Маунт. За наша радост топката пак се върна в притежание на Нюкасъл. И вижте каква контратака може да реализираме тук. Пас за Антони. Той е по-бърз от Дани Карвахал. Антони. Центриране за Мейсън Маунт. 1-0 за Нюкасъл. Първо попадение за новото попълнение с екипа на сфраките. Мейсън Маунт бележи откриващия гол на Нюкасъл в шампионата. Имахме късмет, че топката се върна отново в наше притежание след грешния пас на Маунт малко пред наше наказателно поле. Впоследствие много добре успяхме да развием тази контратака, която завършва с тапин на Мейсън. Ако Маунт има успешна кампания, колкото Гравенберг имаше, и добавим, разбира се, че Гравенберг запази формата си от предходния сезон, то не ни трябва някой нападател, който да бележи 30 плюс гола. Да не забравяме, че имаме един Джо Уилок, който от пейката може да афектира на играта. Имаме и Гави, който се завръща от травма. Сега възможно за Гравенберг. Търси Бруно Гимараеш. Удар на Гимараеш над вратата. За разлика от двубоя с Челси, тук създаваме купища положения. А дали тук няма да видим още един куриозен автогол с участието на Юнайтед? Да, Варан пресили това подаване. И Давид Дехия мисля, че сам си я добави просто в последствие, за да може да има към статистиката си два уникални автогола точно срещу Нюкасъл. Отново е продал матчът. Да видим на кого е автогола. Мисля, че би трябвало да е на Варан. Точно така.
търси Рафа Леао. Той комбинира с Мейсън Маунт. Веднага може да бъде изведен обратно Рафа Леао. Вече в стрелкова позиция бележи дебютния си гол с екипа на Нюкасъл. Ето че новите попълнения започнаха да набират скорост. Страхотно подаване на Мейсън Маунт, който се отчита и с асистенция. Леао профуча покрай Магуайър и Варан и завършва в далечния ъгъл на Давид Дехия. 3-0 за Нюкасъл срещу Юнайтед. Шампионите от 2023 за сега размазват шампионите от 2022. Центриране на Санчо. Дуспа. След тази намеса на Марко Шалонсо срещу Кристиан Роналдо, не мисля, че въобще имаше толкова контакт, че да бъде свирен 11 метров наказателен удар. Роналдо посегна да играе с топката, обаче не го стори. Добре, че идва при резултат 3-0, това е отсъждане на главния арбитър. Бруно Фернандеш е за топката. Удар на Фернандеш! Навас познава гъла, но изпълнението беше перфектно. За първи път от повече от 8 месеца на сам Гави е в игра. Той се появи на мястото на Мейсън Маунт, който е доста изморен, но и доста се раздаде. Мейсън е играча на матча със сигурност. Другата промяна пък видя включването на Мартин Минчев на върха на атаката ни. Много високо изнесен беше Гравенберг и точно това позволява сега на Карвахал да пробие толкова лесно. Вижте обаче с колко самочувствие тук подходи Джордан Тиз. Фредерик без закъсня, тук за центриране продължава да владее Фредерик. Топката пада за Мартин Минчев, резултата вече е 4-1. Първи гол за сезона и за Марто, който миналия епизод спечели титлата за Нюкасъл с много ключови попадения. Продължава да бележи срещу големите отбори. Ламти връща спокойно назад към Кейлор Навас. Тук няма да станат гафове, както при втория ни гол. Край на матча. Убедителна победа с 4-1 срещу Манчестър Юнайтед, за да стартираме защитата ни на титлата от Висшата лига с 3 точки. Благодарение на убедителния си успех, още от първия кръг сме на първата позиция. Да видим и след мача с Арсенал дали ще се задържим там. Гимараеш беше изморен от последните тренировъчни сесии, така че той ще бъде на пейката за двубоя. Титуляр в центъра на терена ще бъде Чалоба. Останалите 10 от победата над Юнайтед запазват местата си по терена. Ще стартираме ли безгрешно във Висшата лига? А именно, да завоюваме 6 точки от 6 възможни в първите ни два двубоя. Нещо, което ми направи впечатление преди някои епизода, когато играхме с Арсенал, беше, че те са вкарали крилата си централно, а са сложили халфовете си на крилата. И това не знам дали играта се объркала, защото играч като Гендузи не трябва да играе като ляв външен халф, а такива като Сака и Мартинели да играят в центъра на терена. Странично хвърляне за свраките, Антън изпълнява бързо към Гравенберг. Леао, страхотно обръщане на Рафа Леао! И по някакъв начин Аран Рамсдейл успя да парира неговия удар. Добро обръщане на Райан Гравенберг, продължава да владее и търси Мейсън Маунт. Още веднъж Рамсдейл. Време е да падне и първия гол. Центрирането е за Кристиан Ромеро. Отново топката изчезна преди той да нанесе удар. Удар на Фредерик Бест още веднъж. Какво става с Рамсдейл? Три много добри спасявания на Рамсдейл са причината резултата да е 0-0 на почивката. Хубавото е, че в атака Арсенал за сега са доста плахи и не са създали нещо кой знае какво. Сменя посоките Райан Гравенберг. Пръци! Бест, който извежда Леао. Леао отново бележи. 1-0 за Нюкасъл. Новия нападател на свраките навлиза във все по-добра форма. Вижте придвижването на Фредерик Бест. Много добре успя да се пренесе от фланга към центъра на терена. Това доста заблуди бранителите на Арсенал. А също и движението на Леао, който се позиционира между Салиба и Томас Парти. Удара не беше кой знае какво. Мисля, че предните намеси на Рамсдейл бяха срещу положения, които заслужаваха да бъдат гол, но тук можеше да се намеси по-добре. Антони връща рисковано назад. Джордан Тиз обаче внимава. Сега Тайрик Ламти. Паса отново е за Антони. Сега Мейсън Маунт. Извежда бразилеца, който е зад гърба на Салиба. Леао! Грабенберг! 2-0! Феноменална контратака! Стартирана от върнатата назад от Антони топка. По прекрасен начин успяхме да развием тази акция като точно Антони, който няма да запише гол, няма да запише асистенция, но гола на 90% е благодарение на неговите действия в Гравенберг. Търси Мартин Минчев. Той към Гави. Обратно за Минчев. Гравенберг. 3-0, но има засада. Може би с сантиметри Гравенберг беше зад последния бранител на водения от Микел Артета отбор. Сега ще видим по-добре.
Да, вижте колко добре Роб Холдинг успя в последния момент да направи няколко крачки напред и това постави Гравенберг в офсайд позиция. Много добре развита акция за артилеристите и Гендузи, връщено попадение, минутата 89-та. Мисля обаче, че е твърде късно за каквото и да било в този матч за Арсенал. Добро подаване на Томас Парти. Енкетия изведен срещу Джордан Тиз. Центрирането на Еди обаче е безобидно. И ето го последния съдийски сигнал. Две победи от два мача. След първите два кръга сме на първа равна позиция с Евертън, Ман Сити и Челси. Само ние обаче имаме плюс 4 голова разлика, докато карамелите и гражданите са плюс 3, Челси са плюс 2. Но при тях знаем, че защитата им печели мачовете. Изненадани сме обаче от началото, което Рафа Леао има, защото дори на Патрик Шик му трябваше време да свикне в отбора. Рафа обаче напомня на Брайан Емболо. След последната серия продажби в състава имаме 66 милиона на разположение за трансфери. Ето как изглежда състава ни в момента и ето на кои играчи ще разчитаме от пейката. Имаме си вратари. В отбрана може би можем да привлечем ляв бек, но за целта кажете и кого да продадем, Маркуш или Либерато. Центъра на терена няма да го пипаме, защото освен триото Гравенберг, Гимараеш и Маунт имаме Гави и Джо Уилок. В атака също нямаме нужда от нови попълнения, защото триото Бест, Леао и Антони заедно с Минчев и Солбакен от пейката преспокойно може да издържи до края на декември, когато пък ще се завърне и Патрик Шик, пък отделно ще имаме и януарски трансферен прозорец, ако някой друг пък се е контузил. Така че напишете в коментарите дали да използваме тези пари за бранител или да ги спестим за сега, пък януари, ако се наложи, ще привлечем я централен бранител, я лавбек. Не очаквах такива трансфери да извършим, т.е. планирах Антони и Рафа Леао със сигурност, но трансфера на Мейсън Маунт беше като гръм от ясно небе. Доволни ли сте от пазаруването ни до момента? И да не сте, няма много значение, защото вече сме го извършили и ще трябва да търпите Маунт, Леао и Антони. В другия епизод ни предстоят двобой с Кристал Палас, Астън Вила, Тотнам и първият ни двобой от Шампионската лига, който ще е около 19 или 20 септември. Имаме също така и два мача с националния отбор на Португалия, където ще симулираме гостуване на Полша и домакинство на Норвегия. Вече сме класирани, така че няма нужда да ги играем. Забравих да спомена, че едно нещо, което в предни кариери не сме правили, е да играем абсолютно всеки един двубой с дадения отбор. И това ще го направим в тази кариера, защото така или иначе един сезон ни отнема горе-долу по месец-два време, а след края на тази кариера като цяло няма да има какво да се прави в FIFA. Така че по-добре да я издължим възможно най-дълго време. Затова няма да симулираме нито един матч за първенство или за някоя от купите през този сезон. Единствените матчове, които ще симулираме, ще бъдат приятелските с Национала, които започват още от октомври месец. Хубавото обаче е, че в края на сезона имаме европейско първенство, където можем да запишем нещо невиждано до момента в кариера в моя канал, а именно да спечелим турнир с национален отбор. Но има много време до тогава. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се този първи епизод от сезон 3 да ви е харесал. Аз бях Шарки. Чао, чао и до другия път.